Моя группа не делимся. В принципе, на Петромакса, знаешь, рыбарям ли? С чорапчето деца. Да, на него, в принципе. И сигнала обаче един и същ. Една дълга светлина или къс. Всеки вали има амплитуда на светлина. Застани дори. То ви се колко са долу горе-тогоре? Сами 40. Я се обърна 130. Сами. 132, 130. Зависи от къде ги броиш. На Крапец може да отидете и на Доравкала, ако отидете. Там има колеса на езерото, разкопки, ако ви интересуват, и такива работи. Да, този фар е доставен в 1934 година на шведската фирма Ага. Уникален е за това, защото въртящата си глава е върхована с живак, няма лагери. Това са лещите на Френел. Горе на върха имаме един прототип на фотоклетка, или съм казвали газов клапан, който е включил и изключил фара и е нещо напредък за времето си, за което собственика на фирмата и физика е получил Нобелова награда в 1912 година. Друго интересно, това са късите сигнали, значи прави оборот на един оборот го прави за 25 секунди, а сега новият фар го прави за 20 секунди. Сигнала не се е променил, само тъмната част е скъсена с 5 секунди. Това е за уникален интерес, проявяваха от Военноморския музей Варна дълги години, но ние го спасихме и мястото му е сега там, откъдето е бил. Професорът, който е собственик и това е професор Дален, казах, той е получил Нобелова награда за фотоклетката, която е все още актуална. Всъщност това е главата, която е работила. Която е работила от 1934 до 1987 година, септември месец се смениха. 1957 година той е електрифициран. И тогава се слага долу електромотор, който се наглася да прави оборотите на 25 секунди, а до тогава е бил с ацетиленов газ, който от налягането на газта, като хидромотор се въртял фара. 1957 електрифициран, модернизиран до 1987 година, когато се замени с новия електронен фар. И било нещо уникално за времето си. Няма да са България. Турция, Франция. Не става лампата коя. Това е било Петромакс. Даже е имало и автомат за сменение на чорапчето. След 3-4 година автомат за сменение на чорапчето. След това е вече лампа. Мисля, че там някъде трябва да има колба, 300 вата кружката, един електромотор отдолу по България, вече след това. А до тогава от налягането на газта се върти хидромотор, като хидромотор. А горе има една стъкленица, ако виждате. Тя е фактически като фоторезистор, казвали са му като газов клапан. Когато почна да светва слънцето, той намаля дебита и оставя само в чорапчето леко да гори като запалка. Като почна да се стъмнява, почва да увеличава налягането на газта, увеличава светлината, увеличава се и налягането и почва да се върти фара.
И те го ползват в началото, обаче след това ние сме много далечено, много газ се харчи. И затова го изключват него и почват на ръка, горе, палиш, включва го и дядо Иван до 57 година. Сега в момента коя е лампата? Сега в момента е 500 вата, но имаме и 1000 вата, но тя е на електрониката е на 110 волта корабно изпълнение, което е вече много остарял ГМД и вероятно предстои смяна на фарата. Още не е след. Модернизиране. Ще мине на лед направо. Да, Не е живачна, не е някаква... Не, най-обикновено, но тя е на 110 волта и правим опит да слагаме две кружки и да закачим на 220 и след 5-10 минути се стапя кружката, защото не се охлажда. Тя е направена само да пулсира. И не е направена. Това е един отдушник, който всичко това е свързано с вентилация. Това е моята връзка и каската моята, защото тук преди 10 години подлежахме на по тревога и на мобилизация. Връзката е, когато се съберем в началото, трима бяхме само и когато заглъбе разговора, слагахме вратовръзка, за да говорим нецензурно. А бяхте ли, понеже това е военен обект, също ли е бил военизиран? До преди 10 години значи всичко беше отваряш пакета по време на тревога, гледаш така нататък. След 10 години, в момента, който е Емил Евтимов на адмирала, той пусна една заповед, който беше командващ на базата, че фактически се демонизират фаровете. Те са пак по чапката на Външно министерство, но не подлежат на мобилизация и такива работи и фактически цялата документация да се промени като цивилен. Така че от това и фара не представлява класифицирана информация. Но все пак е в реална. Има някакви сили. Така трябва да бъде, защото е изключително важно съоръжение. Да, затова казах на... Стратегическо. Да, че преди няколко месеца посетих Франция, Британия, Нормандия, фаровете им, които там са много и са най-различни. Всичко фарови са на общината и са като атракции. Продължавате се ползват? Да, те се ползват. В момента имаме такава техника, че от този край на земята може да командваш фара до другия край. Фаровете са автоматични, сградите са на общините и те се възползват. Все пак това е нещо, което фаровете са архитектурно отношение. Ето, този фар няма бетон, няма желязо, е само камък и хоросан. Това нещо за да съдържи тая 32 метрова кула и да удържи на 7 земетресения. Тя след това е вече опасна. И 100 и колко години? Не 100, 1765 година е построена. 700. Само кулата, говорим кулата, тук се е влизал. И от долната страна, тук даже по рисунката на Жюл Лоран, когато са минавали от тук, той е направил един акварел. Отвън има издадени камъни от самата ЗДР, които са сложили пистолки. Това е било от вратата, в която се влиза за фара. Това го държим оригинално, е даже таванчето от тогава, не се е подначали. Тук са били служители, да кажем. Къде сте бързо? Значи той е поставен фара почти 100 години и след това 1855, когато след Кримската война идват французи, англичани и има даже няма да се съберат от музея в Бобич, архиви, които сега се превеждат и показаха ми писма от Франция до Турция и тогава 1855 се създава Отоманската фарова служба и от 1856 от първа период почва да е. Тогава е построена една къщичка.
къщичката там, където трябва етажата, и той майстор е от село Балван. Велико Търново. Велико Търново. И затова имам сведения. Но нямаме сведения кой е архитекта на факта. Дали бил някакъв французен? Не знаем, може да е някой наследец на Синан, но тя не е голяма. Да, просто не се знае, няма. Може би ще И излезе. те са приемали исляма, така че генералите на турската армия са почти Лъвчето отстрани говорят, че християни са го правили. Може би правят, след това го замазват леко с хоросан и с времето си ерозията е... 1790 година пак като навигационно съоръжение построено. Да. Но тук имаме една... Тук е било старо, тук стане ще кария. И защо пък говорим, че е тук? Нали, тук свършват, от тук почва ниския бряг до устието на Дунава. Тук свършват скалистия бряг. А един фар има долу, който е на север от Босфора, Карабурун. Виждал съм Готка море. Аз пък съм ходил там и с колегата се запознахме. Значи от той фар, от Карабурун, като тръгнеш направо популярната звезда, излизаш тук. И затова може би и в античността се използва. Отделно пък има езеро близо вода, да се изкара лодката, да се... Пристанището е било след като свършва рифа. Отпред има рифа, той е било суша. Да, И ерозията, и аз всяко едно така, когато имам не граждане, въобще с медиите да спомена, че ерозията е много голяма в нашия район. От Фар Шаблон на север до границата държавата не мисли за... Ние без война губим територия. Всяка година. Тя в държавата може да помисли, нали вече ще гради на камен бряг. Аз толкова разбрах вчера, че и отпада това нещо, няма да се... Ако еколозите надвият, ще отпадне, ако не, ще го кажа, задръстят както Южното От преди Черноморие. няколко години, аз съм от Камен бряг, майка ми е оттам, израснал съм, познавам всички камъни там. От преди няколко години гледам, че има стълб поставен, електрическо, почти до елачета там, където е. Така че той е препилен отдавна. веднъж. Абе, те като... Щом влезе в дневния ред, ще стане. Както има една шегичка, добре, че не сме на 3 морета, голям зор щеше да падне да застроя всички брегове. И друго, всяка една лъжа има малко истина. Да. Но аз се надявам, че няма да се... Само сте прав. Благодаря ви. Моля. Хубав ден. Пак заповядайте Не си казахте... на 18-ти Международен ден на фаровете. Да. Пак ще бъде от Не си казахте името? Наню на квадрат. Наню Нанев. Да. Благодаря ви.
Имам с място за чайна свещичка. Тези тук са светещи. И на мене може да види. Аз нямам. Коя чанта искаш? Шабла, коя? Не, защото има различни. Шабла. Шабла, ама три модела има за това. Не се е върна взема.